Здравейте, колеги! Представяме моята градина, край морската, след студовете. Ще ви покажа растенията как са. Качеството няма да е много хубаво, защото вече малко се стъмва, но няма време. Така филирейки разни. Имат малко поражения по листата, но те просто заради топлото време растат без да спират. Дафинчета супер са. Така даже проготвят цветчета за до година. Олеандърчето. Къде го? Втора зима навънка. Два пъти вече изкарва минус 7-8. Това е пазача. Да. И за сега няма ядо. Купуване от Палм центъра. Сорта неизвестен. Не е много голям, но така. Както си разнима тук. Това е хумилиса, по-малкия хамеропс. Това е супер. Не е защитаван, може би, трета година. Може и повече. Забелязал съм, че като мине минус 8 и започват да се оцветяват листата. Но нищо фрапантно не се получава. Това е филиферата. Тези листа са леш. По-вънкашните, които са, те не знам защо, обаче съхнат още преди да се стане студено. Това също и той е променил цвета си. Значи като стъбло е около метър някъде високо. Не знам, мисля, че е заради почвата, защото долу са някакви въглишни пластове от едно време. Вътре обаче изглежда свежа. Втора година, не, тази ще е трета година без защита. Нищо сериозно, така още една филирея. Тива маслина. Тъй, тук има интересни работи. Сабао минор. Мисля, че е Луизиана. Перфектен. Никаква защита не съм прилагал. Значи то основно защита съм слагал на робустите и то стъблата. Другите палми от поне 3 години се завиват. Това е трахикарпус, че тук. Качеството на видеото е малко кофтено. Пак трахикарпус. Тук още един. Тук още един. Тук на дафинче бях засадил преди около 2-3 седмици. Махонийка. Сега отиваме. Да видим двата малки хамеропса. Ето го то с малкия хамеропс, личи, че има някакви поражения по листата. Той е, както виждате, вижте колко е, той е 2 пили, даже и толкова няма. Една вечер в най-голямата инверсия бях му сложил една кофа. Тогава имах минус 6,6 според моят дъчек двора, минус 7,4 според станцията в полето, която е на 2 км от тук някъде, ниското. Няма да умре, ама много копието да му излезе. Само прави. То си е другия малко по-големия, който е. И той се виждат известни поражения. Промяна в цвета на листата. Миналата година пак се изкара без защита. Пак горе-долу същите температури. Не е умрял, тъй че няма страшно. Те са корави, те са. Една юка. Дафинче, още една юка. Така. Его хумилиса. Това не са средните листа. Сега няма и сериозно цветяне. Това цветяне се получава най-вече когато ги пече слънцето. При отрицателни температури се променя цвета на листата. Той тук го напича малко по-късно. Затова изглежда доста по-добре. Стъблото му е, не знам колко не съм го мерил.
от 50 см, 40 най-много. Рапидофилма. Шубрака. Трябва да внимавате с и тръни магадни. Игли. Ау! Да, е такива. И тук вътре. Като игли са остри. Тая година без никаква защита. Миналата година му слагах една нейлонка, защото беше съден прясно. При няколко месеца. Вече сам се оправя. Тук още дафини. Ей, къде е робуста голямата? А това там е котката. Стъблото е 2,50, 3 метра няма, ама. Топлено е само стъблото. Листата не. За мен е загуба на ток. Има трябва да топлиш листата на робуста, защото 90% от случаите така или иначе се изсъхват. До нея има един перфектен дафин, а тук е другата робуста. Това тук е лавровишна. Къде е другата робуста. Пак съм топлил само стъблото. Ги листата нагоре. Тя се заминали, ама на пролет жут и това работа. Сабал. Имам няколко сабала. Семенаци малки. Трихкарпус. Филирейка още една. Още едно дафинче има тук. Перфектно. Дафините никакви ядове. Изкарвали се по минус 14 при мене, без да имате измръзване такива неща. Много важно при студовете е колко време се задържа и самия студ, не колко студено е. При ще отидем после. Лигуструм. Много интересно растение от семейство на люляка. Сабал. Още един. Тези никога не са защитавани, имам ги от 2 или 3 години, може би. По-скоро май 2. Те са няколко броя. Този нещо му е станало. Тук аз бях го ударил с косачката. Листата се оправи. Това е един каменен дъб. Много красив. Много готино растение. Издържа до минус 25 според данни. Който го няма, трябва да го питам защо го няма. Съдете смело, много яки растения са. Там долу сабал има пак. Нещо не им хареса тук място обаче. Този трихкарпус много добре се развива. Къде го е пеко слънцето, малко се е променил цвета. Чиста блото му е. Има към 4 санта. Още едно дафинче. Тук имаш един сабал, ама нещо почта много кофти. Го замених с тази юка. Тук с края на двора нещо почта е някаква сваровик, някакви скали отдолу и върви. Лигуструм. Отново почтата много готини. Розмарин. Много як аромат. Още един лигуструм. Юка. Тук има още дафини. Като цяло от двора имам сигурно над 10 дафина. Повече от 10 са даже, да. И всичките са перфектни. Растат със скоростта на стената при мене. Много съм доволен от тях. Тук още на дъбче имам. Камен, никакви ядове. Няма жълъди, още има ще почнат. Алеята на юките. Отиваме сега нагоре.
Ей го големия Хамеропс. Той е... Стъблото му е... няма метър височина. Горе-долу, да речем 80 см. Кастартиците му се стоят. Обаче е много добре. Върдал съм листата, защото много падат на пътеката. И като минавам и се удрям в тях. Пък имат и тръни. Трета или четвърта година без защита изкарва. Значи това за България е много добре. Толкова години без защита. Тук цяло, както казах, основно робустите топля. Трехкарпус България. От Палм центъра. Стъблото му е вече метър. Да речем метър. Метър горе-долу. Много готина палмичка. Тук се види маслината. И къде ги листата на маслината. Клончетата. Тя е засадена на много тъпо място. На времето, като съм я съдил, явно не съм мислил. Реално тя е висока към 2,5 метра. Обаче за клещина между трахикарпуса и тази лавровишна ни получава кой знае колко много слънце. И ни хареса мястото, но код такова. И така вече нагоре са дафините големите. То не се виждаха на камерата, ама са високи колкото двоетажна къща. Ще да забравя. Този транак. Този транак, дето те трябва да го пипнеш. Хамеропс церифера. Принципно много корава палма. Ама юките по-малко будат. Произхожда от Северна Африка, атлантските планини. И са води с по-висока устойчивост от обикновения Хамеропс. Никога не е защитаван. До сега беше изкарал минус 14 градуса и половина една зима. И то още в началото, като беше засадена на втората си зима. Без защита, като му излезе копието на централното табло. Иначе другите години няма ядове. Корава палма. Но трябва да е на дренирано място, да няма влага. Това е за сега. Сопите. И така. Приятна вечер.